проповядвам, че Исус е мой Господ. Аз те моля да влезеш в живота ми. Изпълни ме с Твоя дух. Break every bondage in my life. Разчупи всяко робство в живота ми. Deliver me from every fear. Освободи ме от страх. This night. Тази вечер. The word of God says. Божието слово казва. If I believe in my heart. Ако повярвам със сърцето си. That you died for my